Когато по една или друга причина се разделяш с дългогодишен работодател, обмисляш или се възстановяваш от труден развод, имаш нужда да активираш вътрешните си сили и да погледнеш на ситуацията от различна гледна точка и перспектива. Един въпрос, който може да си зададеш в период на преход е: с какви ресурси вече разполагам и как бих могла да засиля подкрепата си, вместо обичайния въпрос какво трябва да направя. Защото той не ти дава увереност и тази свобода на действие. В моменти на преход имаш нужда да анализираш много адекватно ситуацията, в която се намираш в момента, да активираш вътрешната си сила и да видиш различна перспектива и как да продължиш напред. Насреща съм да помагам. Ако имаш кариерен казус, освободена си от работа, просто искаш да започнеш нещо свое.